Търсих специален подарък за специален човек. Ето ги те. Първата ми поръчка от моя Etsy магазин е вече факт. Ето и прекрасната книга, която е за дарък. Има исторически събития, астрономически събития, известни личности, родени на датата, за която е поръчена книгата, любопитни факти, цитати за времето, живота и съдбата и пленер, който е разделен на няколко части, дневни задачи, седмичен план, месечен план. Бележки. Не се притеснявайте, че страниците са черни. Има специални химикали, маркери, записани и отбелязване на такива страници. Тази книга е уникална за всеки човек. Няма две еднакви книги. Можете да я поръчате в моя Etsy магазин, като последвате линка в описанието.